През изминалия уикенд Джена и Атанас Стоев младши се врекоха във вечна вярност. Младите влюбени си казаха да официално пред скъпи гости, близки приятели, колеги и роднини. Тайна болка нося даже много, но щастие дали ще мога да не останеш, да ме научиш, най-накрая да видя какво е. За Джена това бе двоен празник, защото на 3 юли тя отбеляза и своя рожден ден. Суетата и при сватовете също бе голяма, защото за първи път в техните семейства се организира подобен празник. През уикенда певицата с един от най-топлите гласове в Пайнер побърза да информира своите почитатели, че веднага след сватбата двамата с Атанас Стоев младши ще отлетят на сватбено пътешествие. Коя е дестинацията, която младото семейство е избрала това лято, те не съобщават, но със сигурност ще бъде доста екзотична и изпълнена с много емоции за двамата. А сега бъдете внимателни, защото ще видите интересни кадри от сватбеното тържество на Джена и Атанас Стоев младши. Всичко се преплаши, всичко, тайна болка нося даже много, но щастие дали ще мога да не останеш, да ме научиш, най-накрая да видя какво е. Да не останеш, да ме научиш, най-накрая да видя какво е.